Нравствени писма до Луцилии е поредица от три книги, съдържащи 124 писма с философска проза – Део на Луци а не и Сенека. Това са писма, вероятно написани в последните три години от живота на Сенека, чрез които можем да почерпим от натрупаната мъдрост, житейски концепции и възгледи на големия римски държавник и философ. Сборът от писмата до Луцилии представлява най-дългото произведение на Сенека, фокусирано върху въпроси като тези за доброто и злото, смисълът на битието, мимолетната природа на живота и смъртта. Луци и Сенека е един от най-видните римски мислители и пръв представител на заключителния етап от историята на стоицизма. Роден е през четвърта година преди новата ера в Римската империя, произхожда от богат аристократичен род, което му дава възможност да се образова и да стане блестящ оратор. Така се нека бързо придобива популярност и по време на управлението на император Калигула влиза в сената. Автор е на философски и други произведения, отличаващи се с елегантност на литературните форми и значителни познания на античността. А най-известното му съчинение е нравствени писма до Луцилии, достъпно за читателите чак до днес, когато имаме възможност да държим в ръцете си тази прекрасна поредица от три тома, отразяващи етико-философските идеи на мислителя, преживял не-малко от превратностите на своето време.